емисията ще видите. 23 000 онлайн магазина са декларирани в НАП от създаването на регистъра през 2019 година. Кой ще е новият лидер на Европейския съюз? Италиански антитръст глоби американските технологични гиганти Amazon и Apple. Добър вечер на 24 ноември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. С над 6 милиарда лева ще разполага България за регионални проекти за новия програмен период 2021-2027 година. Това съобщи при своя посещение в Бургас заместник регионалният министър Нина Стоименова. Изтича старият програмен период, по който Министерство на регионално развитие и благоустройството работи по още 755 сключени договора с Европейската комисия. Целим 100% усвояемост на отпуснатите средства, за да може да бъдем подготвени за удвоените средства за новия период, посочи заместник министър Нина Стоименова. Така че това е двоен ресурс за следващия програмен период. От тях отново ще има за област Бургас, както за всички останали. Област Бургас попада в първа приоритетна ос, т.е. отново ще имаме възможност да финансираме интересни идеи. Имам намерение и съответно и проекта, който е с корабчето финансиран отново по оперативна програма Региони в растеж, да го превърна в мястото за комитет за наблюдение следващото лято, за да може, както се казва, Европейската комисия да присъства тук, на място, където се случват хубави идеи. Затова ние сме заедно с вас, а вие сте тези, като граждани, като общество, които ще следва за новия програмен период да ни дадете с вашите инициативи, вашите идеи, вашите потребности и вашият местен потенциал. Повече активности и инициативи от местната власт и обществото ще означават и повече средства, привлечени в съответния регион, посочи още заместник министър Нина Стоименова. Утре, четвъртък от 17 часа, в залата на Общински съвет Бургас в културен дом НХК ще се проведе обществено обсъждане на проектна програма за подобряване качеството на атмосферния въздух на община Бургас за периода 2021-2027 година. Информационното събитие ще се проведе при спазване на всички действащи към момента мерки. Близо 23 000 онлайн магазина са декларирани в НАП от създаването на регистъра през 2019 година до момента. Според изискванията, всички електронни търговци следва да подават информация в приходната агенция за сайтовете, чрез които извършват продажби, припомнят от НАП. Обявяването на е-магазините е изцяло онлайн през портала за електронни услуги на агенцията, достъпен с квалифициран електронен подпис. За да извършат регистрацията, търговците трябва да посочат домейн и име на онлайн магазина, данни за връзка с лицето, което извършва продажби, данни за контакт на собственика на домейна, за това къде се хоства онлайн магазина, номенклатура на продаваните стоки и други, изброени изчерпателно. Важно за сигурното онлайн пазаруване е потребителите да изискват от търговците документ за продажба. Той е различен и зависи от начините на плащане на стоката или услугата. Ако доставката е с наложен платеж, то търговецът е длъжен да издаде касова бележка. При заплащане с пощенски паричен превод, клиентите трябва да очакват разписка за превода от пощенския оператор, като търговецът е длъжен да представи на клиента хартиен или електронен документ. При заплащане на направена в интернет покупка чрез банков превод е много важно да се посочи реалното основание за него. НАП провежда информационна кампания, насочена както към търговците онлайн, така и към потребителите. Целта е да се разясни в кои случаи продажбите на стоки в интернет подлежат на облагане и да насърчи доброволното деклариране на приходи и пазаруването от надеждни търговци.
След отеглянето на Ангела Меркел, Европейският съюз губи най-силният си лидер и опитен балансьор в преговорите. Все по-ясно е, че нейното място няма да бъде заемано от един политик, а от нова коалиция, която ще замени традиционните френско-германски отношения, прогнозират световните наблюдатели. Емануел Макрон, имайки своята визия и идеи за Европейския съюз като обща миграционна политика, европейска отбрана, данъци върху американските технологични гиганти, ще се опита да засили влиянието на страната си при вземането на ключовите решения. Най-логичният му партньор се очертава Марио Драги, който стои добре на европейската политическа сцена в позицията си на председател на Европейската централна банка от близкото минало и обявяван за един от спасителите на еврото. Лидерите на Италия и Франция ще подпишат споразумение още през тази седмица, за да се опитат да променят баланса на силите в Европа. Американското разузнаване е предупредило европейските съюзници за нарастваща опасност от Русия да осъществи настъпление в Украина. Разузнавателните данни показват струпване на руски войски и артилерия по границата, като целта е подготовка за бързо мащабно навлизане в Украина от множество места. Руските планове зависят от времето, но то може да се случи в рамките на няколко седмици, ако няма реакция от страна на Запада, заяви източник на телевизия CBS. Разузнавателните данни са били показани на членове на НАТО през последната седмица, за да подкрепят опасенията на САЩ относно възможните намерения на Путин. Според американското разузнаване, Владимир Путин вероятно обмисля да предприеме инвазия в началото на следващата година, тъй като войските му отново се струпват близо до границата. Италианският антитръст орган глоби американските технологични гиганти Amazon и Apple с общо над 200 милиона евро за предполагаемо участие в антиконкурентно сътрудничество при продажбата на продукти. Италианският регулатор заяви във вторник, че договорните разпоредби на споразумение, сключено на 31 октомври 2018 година, забраняват на официални и неофициални дистрибутори на продуктите на Apple и Beats да използват Amazon, позволявайки продажбата на тези продукти на този пазар само на Амазон и на избрани страни по дискриминационен начин. Италианският орган за надзор на конкуренцията заяви, че този ход нарушава правилата на Европейския съюз и с оглед на това наложи глоба от 68 милиона и 700 хиляди евро на Амазон и глоба от 134 милиона и 500 хиляди евро на Apple, като нареди на двата технологични гиганта да сложат край на наложените ограничения. Този етап няма коментари от страна на Amazon и Apple. Най-големият корабен асансьор в света заработи на река Янцзе в китайската провинция Хубей, където се намира и най-голямата водноелектрическа централа в света. Новото съоръжение е инженерно чудо и може да издигне кораби до 3000 тона. Новото съоръжение е истинско инженерно чудо, досега немислимо по света. То може да издигне корабите заедно с водата и стегло приблизително 3000 тона на височина от 113 метра. Процесът отнема повече от 30 минути, 6 пъти по-бързо от преминаване през системата от 5 шлюза. Някои кораби ще трябва да използват стъпка по стъпка шлюза, но новият асансьор ще премества повечето кораби, така ще се увеличи общата водопропускателна способност на водноелектрическата централа Трите Клисури в Китай. Теглото на конструкцията е около 15 500 тона. Основният компонент на конструкцията са четирите опори с височина 169 метра. Между тях е инсталирана платформа-басейн с дължина 120 метра, с ширина 18 метра и дълбочина от 4 метра, в която се помества корабът. Водещите британски музикални награди Брит стават полово неутрални от следващата година. Изпълнителите ще се конкурират в категории като артист на годината и международен артист на годината на церемонията, която е насрочена за 8 февруари 2022 година.
Наградите БРИТ последваха примера на много други награди и организации, които се отказаха от половите класификации. Важно е наградите да продължават да се развиват и да целят да бъдат възможно най-приобщаващи, се посочва в изявление на новия председател на наградите и съпрезидент на Polydor Records Том Марч. През септември кинофестивалът в Сан Себастиан раздаде първите си полувенеутрални награди в актьорски категории. На 42-то издание на наградите БРИТ до година се въвеждат 4 нови категории за различни музикални стилове и победителите ще се определят от публиката. Комикът Мо Гилиган ще води церемонията в лондонската зала О2 Арена. Котка прекъсна живо предаване на грузинска телевизия, след като скочи върху масата на водещи. Това се случи по време на дискусия около политическата ситуация в страната. Телевизионният водещ му се наложил няколко пъти да моли животното да излезе от кадър. В крайна сметка той поискал помощ от асистентите. Записи от куриозното прекъсване моментално се разпространиха в социалните мрежи. Водещият на телевизионното предаване Дейвид Акубардия трябваше временно да смени темата на разговора. А негов гост е политика Гедеван Попхадзе, който също погали котката. Участниците в предаването обсъждаха политическите събития в Грузия. Водещият съобщи, че котката се казва Какуца. А това е прякора на Чулукашвили, известен грузински принц и военачалник от първата половина на 20 век, който допълнително повдигна градуса на емоциите в студиото. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.